Що държиш 2 чаши, бе? Не те знати. Трябва да се подмазва сега. Ти не се ли подмазваш? Аз не съм газолизец храбър като тебе. Ти ли? Да. Ти си най-големия газолизец. Къде си виждал орел до лайно да седи? Аз отлитам. Колко ти трябва да не можеш да изпъкнеш с нищо, за да се опиташ да стъпиш върху някого, за да си интересен. В лайнота. Той от време на време си мисли, че аз ще бъда някаква боксова кружа явно. Нали в реалния живот ще ти изпукам един шамар, питаш, не, ти говориш с мен, нали си мъж, бе? Тук Майя не ми се стои повече, искаш и двамата да се откажем и да си ходим. На нея не й трябва партньор, на нея й трябва някой, който просто да й дава рози. Искам да дам приятелска маняга и ти зависи от твоя избор. Затова искам по-късно пак да си прослушам. Чисто приятелска за теб ще е проблем, ако останат двете. Искаш да си вземеш чашката, да има се полафи малко. Сякаш има да ми каже нещо, което не ми е казвал досега. Няма да крия, че аз се чувствам объркана. Виж, за мен той е много несигурен, не е изявен в отношението си, защо в намеренията си. Не ми е приятно да съм на една везна с друга жена. Някакси си ми трудно за разгадаване. По принцип не ми е трудно, нали, така да разгадавам каквото е лесно, не е интересно. Ти си трудно. Мислиш, че има шанс да получиш роза в него, така ли да разбираме? Как го усещаш? В случай ние се конкурираме коя е по-добра. Аз няма да се моля на някой, само да ти кажа. Няма да се моля. Аз не искам да ми се молиш. Аз си уважавам като човек, но може би не е човека за мен.